Мисля да започваме, даже Да. започнах. Окей. Да, за да няма никакъв стрес. Трябва да гледам там, нали? Където искаш, гледай. Да не Никой, гледам. това си е сам съм медиа. Добре. Нямаме никаква обвързаност нито с време, нито с задължения за качество. Това си е продукция, която си я правим тук, с каквото можем. Тук е и Владо. Двамата сте от Граждански контрол. Аз така ви познавам. Това е... Всъщност ти можеш да се представиш. Да. Здравейте, казвам се Найджа Колева. Сигурно много от вас ме познават покрай Граждански контрол, Габровски майки и татковци и нещата, които съм правила в тези групи и не само в тези групи. Някои от вас ме познават лично, защото заедно сме правили много неща и за децата, най-вече защото те на мен са ми приоритет като цяло. Нека да кажа аз как... Първо ви наблюдавах отстрани доста дълго време и не е тайна, че подкрепям това, което правите. Впоследствие общите ни интереси, свързани с повишаване на гражданската активност, гражданския контрол и изобщо добиване на някакви признаци на гражданско общество, ни доведоха до тук. Сега това, което правим, разбира се, в свободното ни време, абсолютно безвъзмездно, но за разлика от другите фейсбук хайдуци, защото ние сме такива, от гората набези не може да се преборим с... Ти се впусна и реши да прескочиш или да направиш другата крачка, много важна, да опиташ през политическата система, в края на краищата, мисля, без да съм сигурен, да свършиш това, което... Да. Ами да, дойде момента, в който осъзнах, че ние започваме да правим малки пролуки. Имаме известен успех в стъпките ни към пробуждане на гражданското общество, което също ми е така, бих казала, лична кауза. И е нещо, за което няма да спра да се боря, защото вярвам, че само когато имаме силно гражданско общество, можем наистина да започнем да говорим за някаква реална промяна. Има така една известна поговорка: да бъдеш промяната, която искаш да видиш в света. Много е клиширана вече, но затова тези поговорки така си остават, нали, казвания във времето, защото са истина, всъщност. Да. Така, сетих се някои неща. Аз, за съжаление, не успях, по стар мой обичай но това пък ще е по-добре. Не успях да се подготвя с някакви въпроси, но се сетих, че това, което правим в момента, е един вид и тест, интервю за работа. Аз съм един много претенциозен избирател, бранкач, както много често обичам с претенции. Тук така се наричат, по-скоро за мен това е познание на белия свят и че нещата могат да се случват по друг начин, но ние много обичаме тук да казваме, тук е така. Все пак, както ви протекло едно интервю, какво искаш хората да знаят за теб? Аз бих питал откъде си. В Габрово ли си, например? Аз съм родена в Габрово. Действително, първите години от моя живот не съм прекарала в Габрово, но се върнах тук на 7 годинки и започнах училище в Габрово и до момента си живея. Кое училище? В Габрово, в Василевски. Василевски. Да, при госпожа Порязова, Нели Порязова. Василевски не беше ли до 3-ти клас? До 4-ти. Да, правилно. До 4-ти. Споменах госпожа Порязова, тя може би така е първият човек, който зададе посоката, в която ще протече моя живот. Да. Дългата коса до кръста, така си беше. Предполагам, че много хора я познават, много деца са минали през нея. Определено е човек, който знаеше как да работи с децата, с нас.
правихме неща, които надхвърляха рамката на образованието. И ни подготвяше наистина да бъдем повече себе си и да можем да се изразяваме правилно. Така че смело мога да кажа, че тя наистина е първият човек, който зададе посоката и за това нещо, че съм винаги благодарна. Искаш ли нещо да разкажеш за родители, за семейство, може би на хората? Това име, всъщност не на хората, защото това допълва картината с кой човек си имаш работа на среща. Да, всъщност нямам нищо против да разказвам за моето семейство. Мнозина от вас всъщност знаете кои са моите родители. Аз не. И двамата са преподаватели в университета. Сериозно? Да. Кой университет? Нашия? Да, Техническия университет. Добре. Тук се запознават, защото те са баща ми от Плевенския край, майка ми от Ловеч. И тук в Габрово, де-факто, като студенти, те се запознават. И в последствие се връщат и тук да работят в Габрово. Класика. Класика в жанра. Да, и моите родители са така. Така, съм едно студентско бебе, така да се каже. Габровско вече. Но си първо поколение габровец. Да, първо поколение габровец. Вече има и второ поколение габровец след мен, слава Богу, много за което много се радвам. Така, Семейна? Деца? Колко? Да, семейна съм, с едно детенце имаме. Ти е живо и здраво. Да, благодаря ти. На училище ли е? На училище ходи, много занимания имаме с нея. Хората, които... Извинявам се, че се включвам. Хората, които правим впечатление, са развили такава острота и депривиримост към това, което ги заобикаля и им се налага да живеят, са точно, според мен, или предимно хората, които им се налага да са родители тук. Родители на ученици, защото там е пълния комплект занимавки. Да, може би пак ще навлеза малко в личната тематика. Нашето дете е много желано дете, много чакано дете. И аз наистина бях решила, че ще вложа всички усилия, за да може тя да се развива добре. И го правя това нещо. Цената е висока, която плащаме, за да може... Не говоря изобщо за пари, говоря за съвсем други неща, време, енергия. Но сме решили, че ще го правим, за да може тя да се развива, защото най-лесното нещо беше... Сега, може би ще се върна на темата за образованието. Аз съм завършила Априлска гимназия с английски и френски език. Образованието си после продължих висше в Великотърновски университет. Завърших приложна лингвистика, английски и японски език. По време на ученето ми там... Японски, да. Вау. По време на ученето ми там използвах програма Еразъм и учих един семестър в Португалия, където понаучих и малко португалски. Фалаш португеш. Фала. И аз, между другото, да. Така да се каже, отворих си врати тогава и има места, на които знам, че и в момента е въпрос на един разговор или един имейл, да кажа, че искам да продължа пътя си там. Но аз избрах да се върна в моето родно Габрово, защото обичам града си. Освен това, като възпитаник на първото школа, неговия завет остана от мен. Предполагам си има възможност, ще се включа, извинявай, да останеш навън. Извън Габрово има преди, както повечето. Да, в смисъл за мен никога не е седял въпроса. Имала съм много възможности, можела е да замина в чужбина. Имаш ли спомен какво те върна тук? Нещо конкретно или просто съдба, стечение? Върна ме мисълта за хората, които са тук, които са около мен. Семейството ми, приятелите ми. Помислих, че говориш за обществото, защото това звучи много... Никой не го прави за комшията си, нали? Може би да дойдеш за любов, за родители, разбирам, да. То тогава на 20 години вече, нали, бях още рано, тогава не бях започнала тези дейности, които са в момента. Тогава се формираше, може би, идеята, че за да останеш, трябва да почнеш да се бориш с системата, защото тогава пък наблюдавах как много от моите съученици, студенти си тръгваха от тук и то не защото са зле финансово или нямат работа, или нямат домове, напротив, нищо такова.
всички познати от моето обкръжение, които си тръгнаха, те си тръгнаха заради проблемите, заради системните проблеми, които имаме. Спомена а, твоите дейности, предполагам, че визираш това, което аз знам за теб от достъпни източници, е, че имаш много сериозна, или поне за Габрово, дейност свързана с каузи благотворителни повечето. Искаш ли да разкажеш набързо за тях или тези, които са ти любими, защото аз наистина не съм, например, много в час. Ами тези каузи, те започнаха покрай групата Габровски майки и татковци. Това е Фейсбук група? Фейсбук групата, която де-факто я направи една приятелка, много близка. Покани ме в екипа. В началото бяхме 100 човека. Ние с такова смисъл. Добре, че има и татковци, защото и аз мисля, Впоследствие добавихме и татковците, защото сме вече едно по-развито общество. Там тази група даде поле за изява на майките в Габрово, обмяна на опит, но обмяна и на проблеми започнаха да изникват там каузите, които започнаха и да ни обединяват. Първата кауза, която се включих, тя дори не беше за детенце от Габрово, детенцето беше от Бургас. Ники, да е жив и здрав. Но така ни обедини, тя прерасна в национална кауза тогава. Ники имаше нужда от лечение. Едното му кръче беше по-късно от другото и трябваше да замине за щатите, защото това лечение в България се извършва на много по-късен етап. Медицината ни е изостанала, това няма какво да го коментираме по една или друга причина, но това спъва развитието на деца, които всъщност и той в момента Ники, след това имаше още едно такова детенце Зари. Те са в момента тичат, играят, скачат, нали, не са това, което бяха с едното по-късо кръче. Благодарение на общите усилия на хората и на медицината, която в други държави е на доста по-сериозно ниво. Да. Ще направим една пауза, защото аз се сетих, понеже всичко е абсолютно така. На тебе ти е прощапулник, на мен също, неприсъща дейност. Сега се сетих, че пробвахме твоя микрофон и представяш ли си толкова много приказки, а моя микрофон да не се чува и направо ще спра и после ще продължим.